Сериозно, несериозно, полусериозно. Сме много цапнати, защото в момента като ни кажат не трябва, ние го правим точно обратното и това е част. Затова политиците ги е страх от хората, които се занимават не само с изкуство, а интелигентните хора, защото винаги интелигентните хора са движили човечеството напред. Те са били хората, които са определили какво се случва. И така, няма да пея никакъв клон. Кажете, хората ще кажат какво да пея. Алана за Пловдив! Кое? Алана за Пловдив! Утре ден, добре. Не. Наден Андреев, който също не е между нас, нещо тази вечер почна да споменам страшно много хора, които не са, но това е част от живота, за съжаление. Тази нощ за мен то икона, а този път ще чуеш ти истини, скрити първата изповед. А още ли обичаш бяла роза? Можеш ли в дъжда да тичаш боса? А още ли се любиш мен в някой град? Сгъби се зелен площад, мусорен глас отдъхчен и чужд и далече и утре е ден, а още ли обичаш бяла роза? Можеш ли в дъжда да тичаш боса? А още ли се любиш мен в някой град? С глави и със зелен площад. Сигнал, а отдалеч идва чуж и безпутен и уред. Лека нощ казвам аз и утре е ден, като сигнал. Идва чуж и безпотен и уморен. Лека нощ казвам аз и утре е ден, и утре е ден,